Предизвикателствата пред сигурността и отбраната са един нестихващ процес предвид динамичните обстановки от политически и военен характер в световен мащаб, отбеляза в приветствието си заместник-началникът на академията, полковник Емил Янев. Темата, колкото и да е широка по своя мащаб, влизайки в нейните компоненти, виждаме своята актуалност и търсейки новите методи и подходи, ще дадат така насоките за развитието на отбранителните способности не само в национален, а и в регионален мащаб. Целта на конференцията е да се акумулира ръководен академичен експертен и научен потенциал за изследването на основните характеристики на съвременните предизвикателства пред сигурността и ролята на НАТО и Европейския съюз за нейното укрепване. Участниците ще дискутират необходимостта от стратегически преглед на отбраната и сигурността в светлината на новите условия и ще бъдат представени нови оперативни концепции за използването на въоръжените сили.